Слушате подкаст на Българското национално радио и Министерство на образованието и науката в помощ на уроците. Рубрика за етнография – яйцето на света. Кой носи лятото? Яйцето на света. Добро утро, малки приятели! Неотдавна ви разказах за един от най-почитаните от нашите пра-пра-баби, пра-пра-дядовци и светци. Свети Димитър, повелителят на зимата и господаря на вълците. Дойде време да ви представя и друг обичан светец, чийто ден се отбелязва изключително тържествено в миналото. Неговият празник поставя началото на лятото и на новата селскостопанска година. Гости днес на яйцето на света са Бела, Мони и Габи. Ще си говорим за Гергьовден. Какво знаете за празника и за Свети Георги? Ами, знам, че Свети Георги е освободил някаква принцеса от някакъв змей и винаги се рисува на кон, с като убива змея. А вие какво знаете за Свети Георги и за змея? Ами, аз знам за змея, че убива змей и че винаги е на бял кон. Или червен. Бял или червен? И двете. Рисува се ли бял или червен на иконите? А знаете ли, че Свети Георги има брат, който се казва Свети Димитър? Един я празнуваме през пролета, другия през есента. А може есента. Би Димитър беше на червен кон. Точно така, Димитър да. На червен кон. Аз някъде бях чела, че един я взима едната половина годината, другия другата. Трябва да призная, че моите гости са доста любопитни. Свети Георги Победоносец се е живял през 3-4 век от новата ера. Бил е воин и според житието му успява да пребори с копието си един много лош змей, като спасява цяла област и дъщерята на местния владетел от набезите на чудовището. Той е обявен за един от най-важните светци, конници и змееборци в християнската религия. Знаете, светци наричаме хората, които са пример за подражание. Свети Георги се изобразява на бял кон, под копитата на който лежи прободен змей, а Свети Димитър на червен – пробол с копието си друг символ на злото. Празникът на Свети Георги отбелязваме на 6 май. Според народната вяра, Свети Георги и Свети Димитър били братя-близнаци. Денят на Свети Георги и този на Свети Димитър, който празнуваме на 26 октомври, разделяли годината на две части – лято и зима. Затова в миналото хората казвали – Свети Георги носи лятото, а Свети Димитър – зимата. Затова колко почитан бил денят на Свети Георги – разбираме от народните песни, в които се пее «Хубав ден, велик ден, още по-хубав Гергьов ден». А знаете ли как са посрещали в миналото Свети Георги хората? Какво са правили на Гергьов ден? Знам, че сега момчета леят момичетата на люлки. Да. Сега ги люлеят? Аз знам, че се ходи рано сутрин бос по русата и се берат билки. А знаете ли защо се ходи рано сутрин бос по русата? Да, за да бъдем здрави. И се къпят момите в реките, за да им са дълги и здрави коси. Знаете ли, че има специални песни на Гергьов ден? Според вас, за какво са те? Какво се пее в тях? За армията, за хубавите. За Свети Георги. А каква е храната на Гергьов ден? Агнешко. Защо? Има и салати. Агнешко и салати. Защо агне? Мисля, че кръвта е нещо свързано с видение на армията и нещо свързано с кръвта. Да, кръвта на агнето. Знам, че се прави кръщче на челата на децата с нея. А защо не се избира друго месо, да речем пилешко? Ами може би агнето доста рядко се яде, а пилешкото всеки ден ти можеш да го ядеш. А Гергьов ден също е и денят, в който за пръв път извеждат овцете. Ягъдците. Да, точно така. А защо да, точно овчарите... на Гергьов ден, да? Не е ли късно на Гергьовден? Пролетта. Да. Да. И по-рано е още студено. Така е, Гергьовден бил най-големият пролетен празник, обичан и защото по това време на годината земята вече се е стоплила и е потънала в зеленина и цветове. Подготовката за празника на Свети Георги започва с бърне на цветя и виене на венци, с които се закичва жертвеното агне. С цветя се украсяват вратите и прозорците на къщите. От китките, цветя и билки се прави цветна вода, с която се замесват специалните обредни хлябове за празника. Те се украсяват с кръстове, овчарски геги и кошари саганца, направени от тесто и се дават на овчарите.
В ранни зори на Гергьовден, преди изгрев слънце, жените, момите и децата се търкалят в росните поляни за здраве. Вярвали, че русата тази сутрин била изключително специална и много лековита. Свети Георги, както отбелязаха и моите гости, е покровител на стадата, овчарите и селските стопани. Сутрин рано на Гергьовден животните се извеждат ритуално на първата си зелена паша. Освен обраден хляб, в чест на светеца се прави курбан. Той не може да е с друго животно, освен с първото родено в годината мъжко агне. Кръщчето, което се поставя на лицата на децата, е за здраве. Докато се пекат агнетата, се правят и люлки или люленки. Без тях празникът не може да мине. Люлеят се момите и момците, а тези, които пропуснат люлките, са изложени на големи опасности през цялото лято. Люлките се връзват сутрин рано на високо дърво и всеки, който се люлее, се удря за здраве със зелени клонки. Празничните камбани вече бият. Когато се опекат хлябовете и ягнетата, млади и стари тръгват към голямата обща гергьовска трапеза. Тя се прави в двора на църквата или на някое скрито място близо до селото, където има стар параклис, църква или манастир. Жертвените агнета и хлябове се прекадявали от свещеник. Обща трапеза се правила само на Гергьовден и това било мястото, където трябвало да се примирят всички връждуващи в селото и да се решат всички спорове. А песните и гергьовските хора не спирали целия ден. Свети Георги, коняхове, рано, рано на Гергьовден, рано, рано на Гергьовден, та обходи зелен синьор, рано, рано на Гергьовден, та обходи зелен синьор. Това беше всичко от мен за днес. Не забравяйте имениците, а ако вали дъжд в деня на Свети Георги, помнете какво казват старите хора. Всяка капка дъжд на Гергьовден е злато. Епизоди на Яйцето на света може да слушате и на детския сайт на Българското национално радио, детското бенере binar.bg.